Let's meet all our friends where magic never ends. The shining twinkle tears and the brave that never fears. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band. Нова телевизия представя Приказките на братя Грим. Детски сериен анимационен филм. Цар Дроздобрат. Принцесата пристигна! Добре дошла, Елена. Гледай. Всички тези крале са се събрали тук заради теб. Сигурен съм, че ще поискаш да се омъжиш за някой от тях. Както виждаш, те всички са изискани господа. О, татко, виждам, че са дошли някои големи простаци. Никой от тези мъже не ме заслужава. Бих предпочела изобщо да не бяха канени тук. Елена, внимавай какво говориш. Любезна принцесо, аз съм крал Франц от Голдерия. Крал на онази микроскопична държавица? Чух, че била много бедна, но не съм помислила, че и кралят ти прилича на ушмулен клон. Ушмулен клон? Аз съм Търнър трети от Търнерландия. Татко, да не би да искаш да стана жена на тази бъчва? Бъчва? Това не е учтиво, Елена. Ако ти е неприятно, изгони ги от тук. За мен е все едно. Аз съм крал Фарер. Приличаш на товарен кон. Какво? Стреснато лъвче. Ненавиждам картофите. А това е булдог, загубил последния си бой. Ама как така? Елена, чуй ме. А пък ти се виж колко си опърпан. И тази смешна брада, заострена като човка на дрозд. Значи ти си цар Дроздобрат, нали? Слушай, Елена. Престани с твоите глупости. Ти трябва да преценяваш хората единствено според външния им вид. Или само според размера на това, което притежават. Вече няма да търпя ужасната ти гордост. Слушай сега. От всички, които дойдат в замъка, ще избера най-обикновения човек и ще го направя твой съпруг. Тъй да знаеш. Обещавам ти го. Какво? О, не, татко, чакай. Все още съм сънена. Принцесо, искаш ли да ти попея? Такъв гултак. Хей, музиканте! Кралят те вика! Така ли? Чудесно! Ела насам. Ваше Величество, да не би да ми окажете някоя почест? Да, защото много ми хареса песента ти. Затова ще те накарам да се ожениш за дъщеря ми. Ще ми дадете ръката на принцесата? В никакъв случай! Коя би се омъжила за подобен гултак? Млъквай, аз ти обещах, че ще те омъжа за първия бедняк, който дойде в замъка. Татко, не дай така! Татко! След като вече си жена на този музикант, не можеш да останеш в замъка.
Тръгвай с него веднага, без значение къде. Татко! Какво преживяване? Добре все пак, че останах жив. Музиканте, нямаш ли карета? Нищо не притежавам. А ти си имаш крака, използвай ги за ходене. Какво нахалство? Да ме караш да ходя пеш? Повикай карета с парите, които получи след като продаде роклята ми. О, не сядай там. Чуваш ли? Да не сядам, колко си невъзпитан. Музиканте, спаси ме! Спаси ме, моля те! Затова ти казах да не сядаш. Каква красива гора! Хей, музиканте, чия е тази гора? На цар Дроздобрат. Тази красива гора щеше да е твоя, ако се бе омъжила за него. Така ли? Значи тази гора е притежание на цар Дроздобрат? Музиканте, чии са тези житни поля? Те също принадлежат на цар Дроздобрат. А ето там е замъкът на царя. Какъв великолепен замък! Хей, музиканте, колко дълго ще вървим още? Музиканте! Стига си досаждала. Аз не съм ти слуга. И не забравяй, че си моя жена. А това там е моята къща. Браво, това му било къщата. Значи ще трябва да живее в такава съборетина? Точно така. Защото от днес нататък вече не си никаква принцеса. Хайде, влизай, това е нашия дом. Хайде. Къде са слугите? Слуги? Що за глупости? Чуй ме внимателно. От днес нататък, каквото поискаш, ще си го правиш сама. Хайде, запали огъня и приготви нещо за ядене. Аз да готвя? Не ставай смешен. Един вълк се разхожда наоколо посред бял ден. Ако не се страхуваш, излизай. Да съм запалила огъня. А как пък да приготвя нещо за ядене? Ама какво е това? Ти май нищичко не можеш. Гледай внимателно. Какво си ме зяпнала? Преди да е готово яденето, трябва да изплетеш няколко кошници. Да плета кошници? И защо да правя точно това? Слушай сега. Ще продадем кошниците, които изплетеш. Ще ги продадем и ще спечелим пари. А с тези пари ще си купим ядене. Разбрали? Ако не работиш, няма да ядеш. Виж сега, това се прави ето така. Хайде, довърши останалото. Имам малко работа в града. През това време ти работи, защото ако не работиш, няма да ядеш. Разбрали?
толкова? Какво става? Какво правиш? Ти просто си стояла така цял ден. Защо не си изплела кошницата? И огънят е угаснал, и яденето не е приготвено. На какво прилича това? Не мога да върша такава работа. Ако не работиш, няма да ядеш. За мен това няма значение. Ако не ядеш, ще умреш. Ако ще трябва да живея така, по-добре да умра. Тогава умри, щом искаш. Аз лично поне ще се оттърва. Хайде, не плачи. С парите от роклята ти купих малко глинени съдове. Иди утре на пазара и се опитай да ги продадеш. Дори ти ще можеш това, нали? Не мога. Ако отида на пазара, ще ме види някой от кралството на баща ми. Ще ме видят как седя на земята и продавам разни работи и ще се спукат от смях. Сигурна съм. Значи тогава ще плетеш кошници. Ще отида на пазара. Карантия! Карантия! Три, моля. Подобни лица не се забелязват често тук. Отвори сергията си близо до моята скъпа. Не дей, мила, не дей. Ела насам. Каква мръсна жена. И тази отвратителна воня. Хайде, ела насам. Не се притеснявайте за мен. Мога да направя сергията си където поискам. Гледай ти, аз се поканих учтиво, а тя се сърди и се надува. Не ще мога да продам нищичко. Колко унизително. Какво красиво младо момиче. Добре, ще купя нещо от теб. Колко струва това? Ами, не знам. Какво ще кажеш за толкова? Ще ти дам още малко. Още малко. Благодаря. Много добре. Господи, каква красавица. Моля те, дай ми онази чинийка. Добре. Ще купя онази ваза. Изглежда доста скъпа, но... Да. Ще купя тази чиния, благодаря. Колко струва? Ще купя това. Да, благодаря. Чудесно! Благодаря. Значи е много лесно. Всички се събират около мен, защото съм красива и с благородно потекло. Ако това е цялата работа, мога да я върша. Добре, ще изненадам онзи музикант. Пазете се! Пазете се! Ама какво стана? Защо направи всичко това? Загубенячка. Кой би седнал на да продава глинени съдове? Би трябвало да очакваш, че ще изкочи някой кон. Аз не съм виновна. Онзи войник го направи. Не трябва да обвиняваш другите. Защо не продаваше там, където и другите продават?
Или може би не са те искали край себе си. Просто не можах да седна на същото място като тях. Слушай, ако хора като нас се опитват да правят нещата без чужда помощ, те със сигурност няма да оцелеят. Добре запомни това, а отутре започва и работа в кухнята на замъка. Замъка? Замъка на цар Дроздобрат. Ако изпълняваш задълженията си, ще ти дават част от останките от храната. Останките от храната? А какво друго очакваш? Какво правиш? Ако искаш останките, ще трябва да се трудиш упорито. Сигурно е трудно да работиш цял ден, но всички ние сме така. Какво ти има? Хайде, стегни се! Стегни се! Стегни се! Отдъхнах си. Добре ли си? Почини си малко. А аз ще донеса водата. Но това е моя работа като слугиня. Няма значение дали си слугиня, сервитьор или готвач. Нали всички сме хора? Всички сме хора. Аз ще донеса водата. Ти имаш друга работа, нали? Мога и аз. Но ще ти бъда благодарен, ако го И сториш. мен ме чака работа. А ти поседни тук, миличка. Не се притеснявай. Но аз... Благодаря на всички ви. Благодаря. Изглежда днес си имаш страхотен апетит. Да, много съм изгладняла. Освен това, ако не се нахраня предварително, работата в кухнята ще ми се струва много по-тежка. Така е, там е трудно, нали? А утре ще е още по-трудно. Какво? Утре е сватбата на цар Дроздобрат. Господи, цар Дроздобрат? Днес изглеждаш изпълнена с енергия. Ще ми помагаш, защото ще имаме много труден ден днеска. Да, Качи се да измиеш горния коридор, моля те. Много е мръсен. да. Колко е красиво. Но аз съм недостойна за това. Аз съм си виновна. Стреснато лъвче. Ненавиждам картофите. Брадата ти е като човка на дрозд. Никой не е виновен, че животът ми стана такъв. Получих си заслуженото. Но вече спокойно мога да живея такава, каквато съм сега. Господи, и ти ли работиш тук? Не, днес е сватбата. Значи ти си поканен? Не, днес е нашата сватба. Какво? Ти и аз, Елена, нашата сватба. Ти си цар. Исках да се оженя за теб на всяка цена. Затова се привлякох така. След като получих разрешението на баща ти, разбира се. И човекът, който потроши гранчарските съдове, също бях аз. Направих всичко нарочно, за да поправя ужасната ти гордост и високомерие. Така ли било? Аз не съм разбрала.
Моля те, прости ми. Аз не съм достойна, за да бъда твоя жена. Не. Достатъчно е, че вече познаваш своята природа. Така, всички ще празнуват заедно с нас. Поздравления! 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 Ще се омъжиш за мен, нали? Гледахте Цар Дроздобрат, епизод от серийния анимационен филм Приказките на братя Грим, представен от Нова телевизия. Превод Илия Бекиров. Редактор Евгения Стайнова. Видеооператор Вили Тайкова. Тон режисьор Румяна Гунинска. Текста четоха Маргарита Пехливанова, Татяна Манева, Велимир Велев, Христо Гърбов, Румен Гаванозов. Magic never ends. The shining twinkle tears and the brave